Здравейте! Припомням, че правя тези видеа, за да споделя своите водещи ценности, които ме задвижват в работата ми с децата, когато им преподавам по български и литература. И в днешното видео ще споделя с вас своята четвърта ценност, която е важна. Бих казала, може би, най-важната за мен и като личност, и като професионално развитие също в работата ми също е водеща. Разбира се, тя е свързана отново с всички останали. Припомням, че до сега говорих за фокус върху резултатите, отдаденост отдаденост към тези мечти, резултати, цели, постоянното развитие, което е важно за нас като личности. И сега ще говоря за приноса. Какво значи принос? Наистина за мен това е нещо изключително важно. Между другото, трябва да споделя, че още от детските ми години също ме вълнуваше тая тема за смисъла на живота и къде е всъщност. Къде е смисъла на човешкия живот? Аз за себе си лично съм възприела увереността, че едната страна това е постоянното развитие. Човека е дошъл на Земята за да се развива и това нещо аз го споделих в предишно видео. Другото много съществено нещо е, че аз го вярвам, разбира се, това е лично мое схващане, е, че ние сме дошли на тази земя, за да помагаме. Ние не сме сами на тая земя. Ние сме социални същества и живеем в общества. И за мен смисъла на всеки човешки живот е да допринесе за добруването, за добрия живот на околните. Независимо дали става въпрос за добруването на един, двама, трима, цяла група, всеки кой, колкото може, вярвам, че трябва да отдаде енергия на това да допринесе за да даде ползи на околните хора, на близки или пък не толкова близки хора. Това наистина е нещо, което е водещо и в работата ми, и в личния ми живот. Смятам, че това е нещото, което дава пълно удовлетворение в битието ни. По отношение на работата ми, аз за това реших да се занимавам с частна практика, именно защото осъзнах, че не мога да дам полза на 100, 200, 300 човека. Няма как. Не всички споделяме едни и същи ценности. Когато започнах фокусирано да се занимавам с частна практика, с преподаване на неголям брой деца, всъщност ние избираме с кого да работим по този начин и се напасваме по отношение на ценности, по отношение на това какво искаме да постигнем. И аз много се радвам, защото имам възможност да работя с хора, на които бих могла да бъда от полза. Това ми носи изключително удовлетворение. Именно за това съм фокусирана върху резултатите на тези хора. Именно за това съм отдадена на тези резултати. Именно за това и смея да твърдя, че постоянно се развивам, защото мотивацията, че давам полза на тези хора, с които работя, е нещо изключително зареждащо. За мен това е изключително важна ценност. Това е ценност, която ме ръководи не само в работата, казах, това е ценност, която ме ръководи и в личния ми живот. Интересно ми е да споделите вие дали това е ценност за вас. Аз не мога да ви принудя да бъде това ценност за всеки човек, но имайте предвид, че с децата, с които работя, аз се опитвам да я прокарам, тази ценност, така че имайте го, наистина, предвид това нещо. Когато работя с моите ученици, винаги се опитвам да
им покажа, че човек се чувства добре, когато дава полза, когато помага на околните, когато помага на ближния, ако мога така да се изразя с това клише. За това аз поставям, може би, на първо място, заедно с личното развитие, тази водеща ценност, която е свързана с приноса. Тя ме ръководи и в работата ми, защото това е нещото, което ме задвижва. Усещането, че съм дала радост на детето, че е получило отличен резултат на класна работа или на контролна работа, радостта у родителя, че детето му е получило 95, 96, 97 точки на изпита, или пък промяната, която виждам в положителен аспект, когато контактувам с децата по отношение на тяхната, дори на тяхното развитие, на мотивацията им. Ето тези ползи, които виждам у учениците си, са нещата, които истински ме зареждат и ми дават истински смисъл в моето съществуване. Това е по отношение на четвъртата водеща ценност, приноса. Много важна ценност за мен, казах вече. Споделете какво мислите вие, дали за вас това би била ценност, която може да ви вдъхнови и да я поставите в вашата ценностна система на предни позиции, или пък това не е нещо, което бихте избрали. Чао! Ще се видим в следващото видео, когато ще ви споделя следващата водеща ценност в моята работа. Чао!